разгара на летния сезон ще си говорим с Богомил Николов, който е изпълнителен директор на Асоциация Активни потребители. На основните потребителски теми, те са за цените на хранителните продукти, за защитата или рисковете през летния сезон и за новите изисквания, свързани с пластмасовите изделия. Здравейте! Здравейте! Нека да започнем от цените на хранителните продукти. Някои от основните ресурси, горивата, започват да се покачват, също така цената на електроенергията. Как това ще се отрази на цените? Ми за сега има слаби индикации за поскъпване. Като казвам слаби, имам предвид, че са ограничени само до някои видове продукти, нали? Не е масово върху всички хранителни стоки, но точно това събужда опасенията, че може това да се превърне в по-трайна тенденция. И сега има две така спорни точки от икономистите. Едните казват, че това ще е начало на една по-дълга инфлация, други казват, че това е ефект от възстановяването, от спирането на икономиките в COVID-кризата. Сигурен съм, че отговора ще го разберем съвсем скоро, буквално до 2-3 месеца. И нас ни вълнува като потребители, а цените да са устойчиви, прогнозируеми, нали, на първо място да имаме добри доходи. Нали, това е ясно. И след това, нали, да има такъв надзор на пазара и такава честна игра от страна на производителите, че ние да нямаме съмнения относно минималните изисквания за качество. Нека сега да преминем към една тема, която е доста актуална в последно време, за забраната на определени пластмасови артикули за еднократна употреба най-често. Как това ще се отрази на потребителите? Това ще оскъпи ли храната, ако вече приборите са не пластмасови, от други материали? Какви материали ще се използват? Да, възможно е, но с малко. Сега аз бих заложил на това, че някъде може да се появат цена на посъдата. Да кажем, ако си купувате храна за вкъщи, до сега тая цена е била включена в общата цена, а сега някои търговци ще кажат, ми дайте още 20 стотинки заради кутийката там или лъжички, вилички и така нататък. Това е неизбежно, защото пластмасата е изключително евтин продукт. Всички знаят. Той затова така бързо се развива в световен и в исторически план, защото пластмасата е едва на няколко десетилетия. И сега, когато стана пределно ясно, че не сме способни да събираме отпадъците от пластмасите и да ги рециклираме напълно, с огромни темпове замърсяваме околната среда. И това ни се връща обратно, защото имаше изследвания, си спомням, последните години, които показаха, че океанската риба вече устойчиво съдържа микропластмаси. Тоест, това нещо се връща обратно в чинията ни. След време и след един огромен цикъл. Тоест, тази забрана е стъпка в правилната посока. Абсолютно. Но какво следва? Въпросът е, че алтернативите все още не са напълно така избистрени и изяснени, защото наскоро и наше проучване на нашата Европейска асоциация, в която членуваме, в 4 държави, установи, че от 57 такива заместващи продукти. Това са чиники, чашки, сламки, лъжички за еднократна употреба, които са базирани обаче вече на алтернативи. Говорим за бамбук, за палмови такива листа, които се ползват, и прибори на хартиена основа. Оказва се, че 53%, т.е. всеки втори и малко отгоре, съдържа някакъв вид опасни химикали, които влизат в контакт с храните, т.е. мигрират към храната. Особено, когато храната е топла, да кажем, чай, кафе, когато са горещи, тогава, нали, съответно и риска е по-голям да ползваме такива прибори. Откъде идват тези химикали, когато са от естествен произход? Точно това е, че получава се едно заблуждаващо послание към потребителя, че това е бамбук, нали, чудесно. Обаче, как се получава тази чаша? Първо се смила бамбука на прах, на брашно,
И след това се добавят едни лепила и се прави отливка. Нали? И тези лепила фактически понякога в някои от видовете лепила се съдържат силни химикали. И тук трябва просто ясно да се избистрят правилата, кои лепила могат да бъдат считани за безвредни и да се използват при тези продукти, за да има ясна регламентация и да няма такива случаи. Иначе има, разбира се, и други възможности. Виждаме, че вече масово по автоматите за кафе чашките вече са картонени. Нали? Въпреки, че България се забави с забраната, 3 юли мина отдавна, ние не сме направили нищо. Нали? Все още е напълно легално да се ползват пластмасови чашки, но виждаме, че така бизнесът вече работи по темата предварително. И по същия начин има много такива еднократни продукти, базирани на хартия, на картон. При тях рисковете са много по-малки, въпреки че също са засичани някои проблеми. Например, за мен беше голяма изненада да установя от проучването, че в някои продукти има високи концентрации на пестициди. Това е остатък от отглеждането, от обработката на тези материали. Може би самите суровини, ако идват от извън Европейския съюз, там различен контрол ще има на тяхното производство. Вижте, те не само суровините, целите продукти идват основно от Азия, най-вече Китай. Европа по някаква причина тук се забавя. Или може би просто тези продукти точно за това са опасни, защото идват, нали, с по-евтина цена от Азия. И трябва да вземем бързи мерки за такъв ефективен контрол по границата, най-вече. Нали, другото е глупаво да ходят организации, инспектори, да купуват такива мостри от пазара, да ги изследват и след това да се улавят. Контролът трябва да е превантивен и още на границите. Разбира се, ако тук се развие местно производство на такива продукти, защото знаем, че сега има производство на пластмасови уреди. Ако тези същите производители просто сменят технологията, сменят си начина на производство, нали, се надяваме те да бъдат така надежни и напълно безвредни. Защото иначе се обезсърчават хората. Нали, искаме да помогнем, искаме да запазим планетата. Готови сме да плащаме малко повече, защото в крайна сметка, нали, алтернативите са малко по-скъпи, но много моля, нека поне да сме сигурни в тях. Защото иначе хората ще кажат, айде стига, дайте да се върнем по-добре си беше с пластмасите, което не е добре. А кога мислите, че от българския пазар ще изчезнат тези вече забранени артикули от еднократна пластмаса? Ами, защото първо те могат да съществуват на пазара, докато първо държавата качество трябва да си свърши работата. Значи нямаме проект на нормативен акт, въпреки че мина крайния срок. Нали, знаете, Брюксел обикновено стартира наказателни процедури, но с голямо забавяне. Минимум 6 месеца трябва да минат. Трябва да се мислят варианти, със сигурност. И ние самите, както вече казах, имаме около една трета резерв, защото изхвърляме. Всеки един от нас, ако се замисли, ще се сети веднага какво е хвърлил последната седмица и предната седмица, защото не сме съхранявали правилно или не сме преценили колко да купим, или пък някоя промоция ни е изкушила да си купим 5 опаковки вместо 2, пък после се оказва, че на втория ден вече ти умръзва да ядеш едно и също. Нали? И накрая го хвърляш. Ако ние оптимизираме собственото си поведение, ще имаме резерв, нали, да плащаме и екологична премия без да ни натежи на джоба. Благодаря ви за това участие. Това беше Богомил Николов, изпълнителен директор на Асоциация Активни потребители. Останете с нас.